Търън, тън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 ъ. И така хора, това е втори епизод от моята поредица на Angry Birds. Започвам. Така както помните в предния епизод, взехме меча. Явно съм много добър с меча, бе. Оха, убих един, убих. Провалих го. Какъв фейл, бе? Това беше ли със добър удар? И... Боч! Добре. 43 000. Няма останали. Айде, дай нататък. Добре. 3 звезди. Как е на бе? 3 звезди заслужава. Ама си ти. Бе, ама... Може такова нещо. Ето меча, бе! Меча, бе, готин. Гледай сега как ще го отскумна тука. Има да гледай сега. Бам! Бам. Май се, бе! Умирай! Чай да видим сега какво ще направи. Самоуби се. Това беше много тъпо самоубиване. 2 звезди поне. 2. Така. Виж сега какво гадно нещо ще ми направи на тези друиди. Не стана! Не стана. Вие го разбрахте вече, няма. Искам наистина да го направя. Сега, не нагоре. Добре, явно така ми е писано. Бам! Умирай! Добре, убих ги на 2 удара. Можех и на един да ги убия, ама... Какво да направя? 45 000. Аре, walkthrough. 3 stars. Айде да видим нататък walkthrough. Тук walkthrough, някакво клипче тук. Може да си го оставите да го гледате, аз не искам да го гледам. Добре. Дараха ни нов герой, какво прави този? Вой, то стреля! Вой, тая топка сега ако падне върху тоя... Направо го убих тоя. Добре. Тука, в ъгълчето. Бам! И сега. Добре, сега горе как трябва да го убия този дет? Тука чак. Чай да го убия така. Стана. Добре, да видим малко повече точки. Толкова. Съжалявам, хора. Съжалявам много, хора. Но съм болен, нали казах. Този клип ще бъде качен утре. В смисъл, днеска сме четвъртък май. Май сме четвъртък, да. Ще бъде качен петък. Чакайте го петък. Кога да го чакате, ви ще го гледате в петък просто. Дават ми много малко. Да, аз сега много малко на компютъра, защото почти лежа. И това ми вало мина вече. Добре, много съм зле. Предния клип на Head Soccer не бях толкова зле. Ама, какво да се прави? Болест. Какво искате? Добре. Това ниво е почти невъзможно за минаване. Добре, това беше много добро. Това беше не добро. Браво, мен.
10-15 минути ще бъде клипа, защото... Добре. Това долу, не знам как трябва да го убия, мисля, че се стоя. Та. Да, с него. Обаче тук как трябва да го убия, то с един. Това става почти невъзможно. Вой! Как го направих, бе? Аз видяхте, дори меча не си използвах. Видяхте? И меча не си използвах. Вой, това трябва да го видя дали може да се чупи. Трябва да го видя после в клипа. Така. Имам уговорка с мафиота. Ама има още време. Това не се притеснявайте, клипа ще стане дълъг. Ако това го разруша и после тея падна тук, какво ще стане? Нищо не убиха. Абсолютно нищичко. Въй, те с как трябва да ги убия, бе? Имам само мечове. Аз съм меч. Чакай, аз съм много голям професионалист и така отгоре. Ако падне върху него... Професионалист. Добре, сега това трябва да се избягам. Добре. Абе, добре, че ме ги чупи изобщо, защото... Не знам нещо, каквото мога да ги чупи тя. Добре, този път си изразходвах, за да ги убия, ама не убих всичките. Както трябваше. Убих по-малко. Нали път бях убил повече. Убих ги! Ако стана един. Невъзможно ли възминание? Невъзможно. Уоу! Уби един! Уби! Добре. Сега само трябва да убия той, дете под тези всички работи и глупости. Добре, де, то още повече се стърпа. Добре, така ще играем. Ще убия той в края, бе. Така. Добре. Уникално. Добре. О, боже. Как не умря, бе? Кажи как не умря. Как? Почавай, че не умря. Кажете хора как не умря. Сега този как не умря. Не умря един. Добре, значи разбирам какво трябва да се направи. Брата и централно да го правя. Тъй. О, не... Добре! Аре! Ама! Хора! Трябва да съборим това. Трябва да съборим това, то се вижда. Е така. Направи така централно вече мога да правя. Аре, умирай! Умирай! Не умря. Добре, обаче той вече може да умре. Ако умре... ама не умря. Бам. Централно. Ей, това исках да направя миналия път. Хем да убия, хем да го съборя. Не стана, ама този път стана. Уби го, бе! Умри, бе! Браво, е, гад мръсна. От два удара, браво. Добре, това ниво издокара почти целия клип. Ще минем още едно ниво и спрем. Една звезда! Добре. Божи Beats! Netko, пича! Ще го правим!
Така, да се върнем към клипа, да знаеш, че снимам. Още ли? Да, ама то спад на Angry Bird. Добре. Добре, друг клип. Дали хора, аз пак съм мокра. Отново. Дойде към края, ама карай. Бам, бам, бам. Заколи ги, бе. О, строен. Добре. Добре. И ти не свърши ли вече? Не още, ние имаме 7 часа. Какво имат 7 час сега? Час на гласа имаме 7 час. И 45 минути ли го карате? Чакай. Да, 45 е, защо? Или 40 май. О, много бе. Аз Що? карам час на класа, го карам 10 или 15 минути. И майка ти се взима. По средата на часа. Не бе, не просто 15 минути е устроен. Да е. Тъй ли? Нормалният час на класа е 20 минути, кажем 20 минути, ама... Бам. Добре, това ниво е невъзможно да минава, бе. За всеки час на гласа има теми, нали? Бум! В нашия клас, пък нашата класна няма време да се изкаже от моите съученици. Знаем, нали, бях 7 години. Да. Да. Човек, аз съм тотален мазокист. Как още не съм напуснал. Идвай при мен. Чак пък при теб не съм толкова отчаян. Идвай в Вапсаров. Не. Още не съм и толкова отчаян. Те и без това другата година повече ще се изнасят, така че не е много хубаво. Ма може пък да останат във втората база. Нали има боте втора база. Не. Едни ще отидат в техникум, други да учат в София, трети в Пловдив. Яка работа. В София не могат да ги приемат. Там само университети. Те на университет. Университета за тъп. Не университета такова. Той ще учат. Не е вярно, в София няма само университети. Един мой приятел трети или беше четвърти. Трети клас е един мой приятел и учи в София. Как си го обясниш това? Има и училища в повечето университети. Да, ти ще отидат в някое училище. Аз минавам нива наред. На 26-то ниво съм. След това ниво, което се пробваме да го минаваме, свършва клипа. И започне нов. Уви го! Хора! То сега май това ни е последен час. Да, знам. Колко? Не съм забравил. Ти 20 минути след като половин час след като ти затворя, искам да се тръгна вече. Става ли? Давай. Бас якото! Тук ги килвам направо като за световно. Ама да не отидеш пред вратата и да кажеш, Йордан, тук ли е? Може, що? Питам, защото аз съм батко му Христо. Пък ние дори не сме братя.
Не, аз съм баща ти. От! Жена ти на колко години е родила? На 2? Не, на един месец. На 1 месец е родил. Не, на един ден. Още като бе. Гати, ти си бил опасен, тате. Това е в кръга на шегата, естествено. Да, те да не помислят, че е вярно. Аз казвам на хората, да няма някой дед да се помисли, че е вярно. Те ще пишат коментарите. Вафа, Ти си опасен. какво си правиш, че, бе? А пък някой друг ще пише, ти си опасен. Добре, хора, това е 16-минутен клип, най-големия, който снимам на Angry Birds. Мисля, че поредицата много ще ви хареса. И това пак ще бъде качено в общия ни канал, защото и той участва. Някак да не го включа в общия канал. Добре. Оня Head Soccer клипа го включих вече. Дори го качих. What the... Аз Какъв е това Аз отдъка? ще включа оня клип на Subway Surf, само че без обработка. Тия да си го броят. Това не е кой знае колко трудно нещо. Ай, чао. Уху! Аре! Бу! Добре, хора. Опитваме да убиваме този. Убихме го. И сега, като пише точките, изпира клипа просто. Звезди. Ета. И така, хора, това беше от мен. Аз съм в 4. Абонирайте се за мен, лайкайте, коментирайте и от мен е чао.